И здравейте хора, ние сме ItsTV и съответно ние сме двама души в този канал и нека се представим, нали? Първи ще е Жорака. Да, бе. Здравейте хора, аз съм Ицо Журака. Ще качвам клипове на FIFA. Ще направя проекти на FIFA, на друго не се сещам сега. Давай, Ботев. Аз съм Изботев и аз ще снимам на Евротрък, на Minecraft ще снимам, на какво ще на Самп може да снимаме двамата. Не се сещам нещо друго. Абе, честно казвам, в този канал ще има много разнообразие, да е ясно. И така. Какво ще я допълня? И тя ще общо взето. Това е кратко видео, в което да кажем, че това ще е... Мисля, двама души сме в този канал, няма да има повече. Да. Може да има повече, но ще е много... В смисъл, трудно ще бъде това нещо. Също така да кажем, че ще направим поредица на Minecraft. Ако не се лъжа. Не се лъжиш. И това ще е общо взето от клипа. Надявам се да ви е харесал. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и довиждане.